Нови спорове около размера на минималната работна заплата. И служебното правителство се включи със свое предложение за нейния размер. Добромир Николов разказва кой, колко предлага и колко иска. Добър вечер. Миналата седмица депутати от всички партии в парламента гласуваха минималната работна заплата да се определя с механизъм да бъде 50% от средната за страната. Това означава 850 лева вместо досегашните 710. В петък стана ясно, че служебният кабинет има свое предложение в размер на 770 лева. Увеличението с 60 лева на минималната работна заплата, което служебният кабинет предлага, е аргументирано с инфлацията. Бизнесът категорично е против решението на депутатите за скок до 850 лева. Необоснованото увеличаване на минималната работна заплата би могло да повлече със себе си увеличение на цените на някои стоки и услуги. Работодателските организации са по-склонни да се съгласят на варианта за 770 лева минимална заплата. За нас като цяло това е един опит да бъде спрян на този популизъм, който се случва в парламента. От 2004 насам Институтът за пазарна икономика представя своя алтернатива на годишния бюджет. Заради липса на официално внесено предложение от Министерство на финансите, институтът е изготвил препоръки вместо своя версия. Основната – максимално бързо да се състави финансова рамка. Сега проблема не е само времеви. Нито знаем кой ще е финансов министър, който ще приема бюджет, нито знаем кога ще го направи. Вече много по-свободно се говори за, може да стане през юли, втората част на годината. В един момент може да стигнем до сценарий цялата година да бъде на удължителен бюджет. Той все по-екстравагантно става. И предупреждава, че в предложенията между първо и второ четене в закона, който удължава действието на бюджет 2022 и през първите три месеца на следващата година, са заложени твърде много разходи. Най-консервативният план, това означава допълнителна тежест върху дефицит с около 5% от БВП. Това означава на доста сериозно надхвърляне на бюджетния дефицит извън някакви нормални граници. В момента са внесени 16 предложения от депутатите за промени в удължаването на действащата финансова рамка.